Добре дошли в The Deep Dive. Често си мислим, че провалът на един софтуерен проект се дължи на, да кажем, технически проблеми. Бавен код, лоша архитектура, но истината май е, че повечето проекти се провалят заради нещо много по-човешко – разминаване в очакванията. Екипа изгражда едно, а клиентът всъщност е очаквал нищо съвсем различно. Днес ще разгледаме един подход, който се опитва да реши точно този проблем. Вместо да мислим за тестването като за някаква мрежа, която просто лови бъгове накрая, ще го разгледаме като философия. Философия за изграждане на качество от самото начало. В основата на днешния ни разговор е материал от учебната програма на International Software Testing Qualifications Board. Да, или ISTQB, както е по-известно. Който екипите работят заедно. Целта ни е да разберем как сътрудничеството може да се превърне в най-мощния инструмент срещу дефекти. Хайде да се потопим в това. Добре, нека започнем от голямата картина. Традиционният модел е ясен. Разработчиците пишат код, след това го предават на QA екипа и неговата работа е, така да се каже, да го счупи. Да намери грешките. Да, звучи логично, но често е твърде късно и твърде скъпо. Каква е алтернативата, която се предлага тук? Алтернативата е една фундаментална промяна в мисленето. В индустрията я наричаме shift left. Изместване наляво. Точно така, изместване наляво. Ако си представим процеса на разработка като времева линия, отляво надясно, от идеята до готовия продукт. Ясно. Това означава да преместим дейностите по осигуряване на качеството възможно най-наляво. Тоест възможно най-рано. Възможно най-рано. И тук не става въпрос просто тестерите да започнат работа по-рано. Въпросът е целият екип да мисли за качеството, преди да е написан и един ред код. Харесва ми една метафора, която съм чувала, че да строиш софтуер е като да строиш къща. Да. При традиционния подход е все едно строиш цялата къща и чак накрая викаш инспектор, който ти казва, че основите са криви. И трябва да буташ всичко. Точно. Аналогията е перфектна. Shift Left е подходът, при който архитектът, строителят и бъдещия собственик на къщата сядат заедно, още в началото. Разглеждат чертежите и не просто обсъждат колко стаи ще има, ами къде точно ще са контактите, как ще се отварят прозорците. Детайлите. Всички детайли, какъв наклон ще има покрива, те предотвратяват бъдещи проблеми, чрез разговор, чрез общо разбиране, а не ги поправят след като бетона вече е излят. Добре, ако идеята е да се месим по-рано, какъв е първият инструмент, който хващаме? Предполагам, че всичко започва с начина, по който изобщо описваме какво искаме да се направи. Как превръщаме онова мъгляво желание «искам уютна кухня» в нещо, по което строителят може да работи. И тук, мисля, стигаме до един от ключовите инструменти – потребителските истории. User Stories, да. Те не са просто задача в джира. Те са опит да се улови същината на едно изискване, от гледната точка на този, който ще го използва. Стандартният формат е много показателен. Като определена роля, искам да постигна някаква цел, за да мога да получа определена бизнес стойност. Точно. Фокусът веднага се измества върху защото. Точно. Това «за да мога» е, критично важно. То дава контекст. Едно е да кажеш «искам бутон за експорт в PDF». Съвсем друго е като менеджер продажби искам да експортна месечния отчет в PDF. За да мога да го представя на борда на директорите. Да. Второто веднага ни казва, че този PDF трябва да е добре форматиран, да изглежда професионално, вероятно да има лого на компанията. Контекста променя всичко. Чувала съм за една рамка в този контекст, наречена 3T-C. Звучи като нещо, което лесно се помни. Какво точно представлява? Това е един от най-добрите модели, които описват жизнения цикъл на една потребителска история. Първото си е карт. Картичка. Буквално. Буквално. Физическа или дигитална картичка, на която е написано изискването в онзи формат, който споменахме. Тя е просто отправна точка. Обещание за бъдещ разговор. Обещание за разговор. А това ме води към второто си. Да, и то е най-важното – conversation. Разговор. Тук се случва магията. На тази среща се събират представители на бизнеса, разработчици, тестери. Трите гледни точки. Точно. Бизнесът обяснява защо му е нужна тази функционалност,
Разработчиците започват да мислят как може да се реализира технически, а тестерите веднага започват да задават трудните въпроси. Ами ако потребителя направи това, какво се случва при грешка? Как ще проверим, че работи правилно? Този сблъсък на гледни точки е безценен. Това е моментът, в който се изчистват всички недоразумения, преди да са се превърнали в скъпоструващи бъгове. А третото си... Третото си е confirmation – потвърждение. Това е резултатът от разговора. Екипът се съгласява около конкретни критерии, които ще потвърдят, че историята е завършена и работи според очакванията. Това са така наречените критерии за приемане. Acceptance критерия. Да, те са нашият договор. За да е всичко това ефективно, самата потребителска история трябва да има определени качества. Тук източникът ни дава един много полезен акроним – INVEST. Можеш ли да ни преведеш бързо през него? Разбира се, INVEST е като чеклист за добра потребителска история. I е за independent, независима, да може да бъде разработена без да зависи от друга история. N – negotiable, обсъждаема. Тя не е твърд договор, а отправна точка за дискусия. Детайлите се раждат в разговора. Точно така. V е за valuable, ценна. Трябва да носи ясна стойност за крайния потребител или бизнеса. И estimable – оценима. Екипът трябва да може да прецени грубо колко усилия ще отнеме. S – small, малка. Достатъчно малка, за да може да се завърши в рамките на една итерация. Един спринт, например. И накрая T – testable, тестваема. Искам да се спрем на последното от тестваема. Това звучи очевидно, но предполагам, че дяволът е в детайлите. Точно така. Това е най-мощният тест за яснота. В учебната програма на ISTQB се подчертава нещо много показателно. Ако някой от екипа, особено представител на бизнеса, не може да обясни как би тествал дадена история, това е огромен червен флаг. Интересно. Това е силен индикатор, че историята или не е достатъчно ясна, или просто не носи реална стойност. Спомням си един случай, в който клиентът казваше: „Искам системата да е интуитивна“. О, класика. Да, попитахме го. Добре, как ще проверим дали е интуитивна? Настъпи мълчание. И това ни принуди да разбием мъглявото интуитивна на конкретни тестваеми критерии. Като, например? Като нов потребител трябва да може да завърши поръчка за по-малко от 3 минути без инструкции. Разликата е огромна. Това ни води съвсем естествено към третото С – потвърждението. Говорихме за него като за критерии за приемане. Значи разговорът е приключил, всички са си стиснали ръцете. Какво представлява този договор, за който спомена? Как се пише? Критериите за приемане превръщат абстрактното желание от историята в конкретни, проверими точки. Те са нашият общ език за това какво означава готово. Връщайки се към метафората с хръщата. Това е подробният чертеж, който казва: кухненския плод трябва да е от гранит, дебел 3 см и да издържа на гореща тенджера за 10 секунди без да се повреди. Елиминира всякаква двусмисленост. Абсолютно. И какви форми могат да приемат тези критерии? Просто списък с точки ли е? Ами, това е единият вариант. Наричаме го ориентиран към правила. Буквално списък с точки за проверка или таблица. Например, ако правим система за отстъпки, можем да имаме таблица. При поръчка над 50 лева 5% отстъпка, над 100 лева 10% отстъпка и така нататък. Просто и ясно. Просто ясно и ефективно за правила. Но има и друг много помощен формат, особено за описание на потребителско поведение. И той е? Той е ориентиран към сценарии и е известен като формата Given When Then. Дадено, когато тогава. Точно. Този формат е в основата на подхода Behavior Driven Development, или BDD. Той описва поведението на системата чрез примери. Можеш ли да дадеш конкретен пример? Съществува в системата. Когато той се опита да влезе с грешна парола 3 пъти подред, тогава акаунта му трябва да бъде заключен. Това е невероятно ясно. Нали? Всеки може да го прочете и разбере от мениджъра до програмиста. Той всъщност разказва малка история за това как системата трябва да реагира в конкретна ситуация. Това звучи страхотно на теория. Всички говорят, всички са на една страница, имаме ясен договор. Но виждам един потенциален проблем. Кажи. Създаваме всички тези красиви критерии за приемане, описваме ги в Given When Then формат и те остават просто един документ в Confluence или... Някоя уики страница. Да, който никой не поглежда след като разработката започне. Как да сме сигурни, че те ще останат релевантни и ще бъдат спазени? Задаваш ключовия въпрос.
И отговора се крие в един подход, който свързва всичко, за което говорихме досега. Acceptance Test Driven Development, или ATD. Разработка, водена от тестове за приемане. Точно така. Това е моста между разговора и кода. Идеята е тези критерии за приемане да не бъдат просто пасивна документация, а да се превърнат в изпълними спецификации. Изпълними спецификации. Какво означава това? Означава, че преди разработчика да напише и ред от продуктовия код, екипът заедно, разработчик и тестър, взима онзи given when then сценарий, който дефинирахме, и го превръща в автоматизиран тест. В нашия пример с заключването на акаунта, те ще напишат код, който симулира точно това. Създава потребител, опитва се да влезе 3 пъти с грешна парола и накрая проверява дали акаунтът е заключен. Чакай малко, това е много интересно. Значи, тестът се пише преди функционалността да съществува? Точно. И когато този тест бъде изпълнен за първи път, той, разбира се, ще се провали, ще светне в червено. Защото няма логика, която да го накара да мине. Няма никаква логика за заключване на акаунти. И в този момент задачата на разработчика става кристално ясна. Пиши код, докато този тест не светне в зелено. Тестът за приемане вече не е просто пожелание. Той е активен двигател на разработката. Значи е като да имаш робот-инспектор, който стои до строителя на къщата. Да. Преди строителят да сложи контакта, роботът вече е там, суред, готов да измери дали напрежението е правилно. И строителят не си тръгва, докато уредът на робота не покаже правилната стойност. Перфектна аналогия. И най-силното в този подход е, че този робот-инспектор остава там завинаги. Всеки път, когато някой направи промяна в кода, дори месеци по-късно, всички тези автоматизирани тестове за приемане се изпълняват отново. Като предпазна мрежа. Точно. Ако някой случайно е счупил логиката за заключване на акаунти, докато е работил върху нещо съвсем друго, тестът веднага ще светне в червено. Това създава невероятна предпазна мрежа и, жива, дишаща документация, която е винаги актуална. Обаче предполагам, че има и уловка. Звучи като много работа в началото. В идеалния свят е прекрасно. Но нека бъдем честни. Поддръжката на тези автоматизирани тестове изисква огромна дисциплина. Ясно. Много екипи се провалят точно тук. Те създават тестовете в началото, но после, под натиска на сроковете, започват да ги пренебрегват или да търсят преки пътища. Така че ATDD не е сребрен куршум. По-скоро е културна промяна, която изисква постоянни усилия и ангажираност от целия екип. Инвестиция. Инвестиция, която се изплаща многократно в дългосрочен план, но изисква зрялост. И така, ако трябва да обобщим пътя, който изминахме, започнахме от една мъглява идея, превърнахме я в потребителска история, проведохме разговор, за да я изясним, дефинирахме конкретни критерии за приемане, които се превърнаха в наш договор, и накрая използвахме ATDD, за да превърнем този договор в автоматизиран пазач на качеството. Какво означава всичко това в крайна сметка? Означава, че качеството престава да бъде отговорност само на QA екипа. Става споделена отговорност. На всички. Разработчикът, който участва в дефинирането на критериите, вече знае точно какво се очаква от неговия код. Бизнес-анализаторът получава увереност, че неговите изисквания са разбрани правилно. Тестърът допринася със своята критична мисъл много преди да има нещо за тестване. Тези методи трансформират тестването от изолирана, често припряно финална фаза, в интегрирана дейност, която се случва непрекъснато. Всички работят за една и съща цел, говорейки на един и същ език. За финал, нека оставим една мисъл за размисъл. Всичко, което обсъдихме, се върти около идеята за сътрудничество и разговор. Дори акронимът INVEST казва, че добрите потребителски истории трябва да бъдат обсъждавани, negotiable. Но какво се случва в реалния свят, когато едно бизнес изискване изглежда твърдо и необсъждаемо? Например, заради регулация или някаква законова рамка. Как един екип може да използва принципите на съвместното дефиниране и критериите за приемане, за да навигира напрежението между едно такова фиксирано изискване и нуждата от гъвкав, обсъждаем процес на разработка?